И здравейте, Ризал и екипара. Ето го е моята кандидатура за вашия привейт сервер. И с мен е един мангал, Бънито. Така ще му викам Бънито. Кажи здравей, бе. Бъни. Добро утро. Добро утро. Как добро утро? Той 7 часа. Даже съм. Кажеш мангал така. Да, ние сме направихме нови канали, защото Голден много се бави, мен това ме интересува. И сега първото, което съм построил е нещо като конюшня. Тихо ти там е. Значи, както вижте съм с Faithful, ама няма нищо. Тук кой има един чест? Има празен чест. Тук сеното и листа. Тук кончета, мончета. Съм построил тук едно задно дворче. Също като върба се опита да направя тук на водопада. И тук има на магаре. Кажи бе! Кажи бе! Кажи бе, бе. И ето го отвънка. Кеф ме гордо как стана. Ние го направим, защото първата ми идея, която е това тук. На това тук почвам с пауза детайлито, както каза Ризъл. Или кипъра, не знам кой беше. Отвънка направил съм го еднакво от двете страни, защото ма кефи. Ето как изглежда отгоре. Чете. Да влезем на тук, пътчето. Тук съм направил нещо като мини езерце, или да знам. Един голям фонтан, лампички, тревичка, мревичка. Даже, чакайте една секунда. Къде е? Чакай. Даже и овцата Румен шове на гости. Ето го. Ей, къде си, Содор? Нищо не мога. И кажи чао. Кажи чао. Каза чао. Довиждане.